Може ли да играе с вас? Ура! Всяка година учителите в детската градина се опитват да провокират мълчуганите чрез различни игри, да спортуват активно. Всички деца ще играят подходящи за възрастта им спортни игри, ще има и състезателни игри с техните учители и родители. Готови? Топлото октомврийско време позволи на децата да проведат своите спортни игри на открито, на голямо игрище. Така всяко дете успя да покаже своя талант и да се почувства наистина специално и значимо. Между другото, тази година така сме още в еуфория на тема волейбол. Нашите деца бяха талисмани на отбора на Китай, така че ще видим отново елементи от волейбол и нашите талисманчета отново ще покажат това, което те видяха по време на световното по волейбол. Влизайки в надпревара между различните възрастови групи, децата извоюваха своите медали, а усмивките им бяха най-голямото доказателство, че спортът е здраве.